Това ден продължава, уважаеми зрители. Поглеждаме към Народното събрание. Навлизане тази сутрин на Рамадан Аталай и Искра Михайлова говориха пред журналистите. Разбира се, основна тема беше този разнобой в Движението за права и свободи. Знаете, Рамадан Аталай вече е независим депутат, след като беше изключен от групата на ДПС. Вчера той сам заяви, че има сблъсък между Ахмед Доган и Делян Пеевски. Нека да чуем какви са днес реакциите по темата и дали наистина Движението за права и свободи ще остане с група в рамките на 30 депутати, а останалите 14, които не подкрепиха предложението за кабинет на ГЕРБ СДС вчера, ще бъдат изключени. Призовавам партията да остане цяла. Ако някой мисли, че може с изгонването на авторитети и да стане по-авторитетен, няма как да го постигне. Първото и второто, което е, вие видяхте, че Движението за права и свободи достатъчно съпротивителни сили има и когато някой посегне на непреходните ценности на тази партия, те се проявяват. Не само от мене. Виждате и структурите. Господин Аталай, какво смятате и какъв знак беше вчера не точно да това разделено гласуване на ДПС? И не са председателите. Единият гласува за, другият против. Нещо нормално. Единият води така автентичната политика на ДПС, което не се личи, защото той не е много от активните, но по всяка вероятност ще стане. За кого говорите, за господин Чакъров? По всяка вероятност, а другия е много амбициозен. Пожелавам му амбициите така да си ги постигне. Тоест, може да се каже, че има разногласия между Делян Пеевски и Джевдет Чакъров дори? Има разногласия между господин Доган и господин Пеевски, между партията и начина на управление на партията. И мисля да ме оставите на спокойствие да вляза да видя какво става и ви благодаря. Добро утро, госпожо Михайлова. Добро. Какво се случва в парламентарната група на ДПС? Видяхме разединение при вота вчера. Какъв знак Вие е това? Вие наистина ли си мислите, че всички членове на парламента са длъжни да гласуват по един и същи начин винаги? За първи път ли има разлика? Да, но Делян Пеевски каза, че има 30 евро Атлантика. Това е към този час, уважаеми зрители. Калина Крумова е тук при мен, заедно с Людмил Илиев от Вестник Сега. Здравейте, добре дошли, радвам се да ви видя. Добре заварили. Какво се случва? Ми горещо е политическото лято. Не може да се отрече, особено вчерашните високи температури. Аз не мисля, че скоро ще се понижат. Но нека да си дадем сметка, че двамата политици, които току-що видяхме, са много отдавна на този терен. И ако те знаят... не се лъжа, Аталай даже най-дългогодишният народен представител. Нямам представа за това, но все пак Искра Михайлова се завърна в Европейския парламент. Това са хора, от които... ние не можем да очакваме да излезе нещо неподготвено. Все пак Рамадан Аталай беше този, който вчера хвърли бомбата. Той беше, да. Така че от тук нататък те първо ще идват новините, мисля аз. Потвърди ли всичко това, което хвърли в медийното пространство вчера сутринта в един сутрешен блок Рамадан Аталай, говоря за BTV, реакцията на Пеевски? Реакцията на Пеевски потвърди ли? Каза лични пререкания, образно казано, с Доган нямаме, обаче имат проблем в визията за това какъв трябва да бъде хода от тук нататък по отношение на мандата на ГЕРБ. И ние видяхме и разнобоя след това. Това не може да бъде чисто политическо пререкание, защото в крайна сметка става въпрос за битка между две личности. Но аз мисля, че това, което се случва, трябва да го разглеждаме в малко по-широк контекст, защото то започна след изборите. И мисля, че изборите бяха катализатор за някакъв процес и то не само в ДПС, но и въобще в всички партии в настоящия парламент. Партийната система сякаш много бързо деградира. И резултатите на всички партии на тези избори сякаш провокираха този процес. В ДПС ситуацията е малко по-различна, защото все пак Делян Пеевски в някаква степен постигна това, което му беше възложено като задача, а именно да увеличи малко резултата на партията. Това ще кажа, аз мисля, че за ДПС тези избори са били по-скоро успех. И това изглежда провокира прилив на самочувствие в него, че може да вземе позицията, която поначало той искаше, да бъде едноличен лидер на партията. Обаче това лидерство, както той го разбира, а именно да се разборежда с партията и да назначава хора, както той прецени, и да изгонва други, изглежда не се харесва на многото други фракции в партията, защото ние трябва да имаме предвид, че ДПС не е монолитна организация, каквато изглежда отвън. Там има всякакви фракции, има всякакви кръгове, всякакви интереси. И господин Пеевски изведнъж нахлува рязко
разбива всичко това на парчета и тези хора, които са засегнати от това негово нашествие, се обръщат към единствения авторитет, който смятат, че може да ги спаси, за да запазят положението си в партията. И това е господин Доган. И какво следва? Затова ние за сега не знаем всъщност дали става въпрос между конфликт между Делян Пеевски и Ахмед Доган. Ние знаем, че става въпрос за конфликт между Делян Пеевски и определени хора, които заемат някакви позиции в тази партия. Ще разберем дали това е конфликт между господин Доган и господин Пеевски в момента, в който ние имаме истинска реакция с господин Доган. А ние сме имали такава в миналото. Спомняш си много добре, 2015 година, мисля, че беше, когато настъпи разрива между него и Лютви Местан. Тогава неговата реакция беше мощна и унищожителна. Така че скоро ще разберем между кого всъщност е вътре битката в ДПС, защото според мен все още не е съвсем ясно. И не си убеден, че може да е само в тази посока? Докато той не реагира публично, не съм. Калина? Аз пък вчера гледах едно много интересно интервю на Людмил с представител на ДПС, който току-що е изключен мълниеносно за 2 часа, доколкото дамата от Несебър разказа. И това на мен ми даде, как да кажа, много интересна вътрешна информация, защото това не е някаква представителна структура, като да речем Кърджали или нещо друго. Но тази жена си разказа, че тя от 35 години, ако не се лъже, в тези структури е един от основателите на тази партия. Моето лично мнение не ми позволява да се съглася с това, че не вярвам лично аз този конфликт да е от сега. Защото това са много силни фигури и аз не мисля, че нещо може да взриви положението до толкова, че то да ескалира тук от така от днеска за вчера на първо място. На второ място, ако върнем историята назад, без да мога да бъда арбитър или пък да бъда врачка, каквото и да се е случило в ДПС, имало е в годините назад или от Лютви Местан, други хора, които са излизали от тази партия с много сериозни позиции. Първо, партията винаги е запазвала целостта си и нейното ядро. И на второ място, никога тези хора, които са си тръгвали от ДПС, не са достигали някакви високи политически върхове самостоятелно. Това поне сочи историята. Никой не казва, че тя не може да бъде променена. И на трето място, точно това си говорихме с Людмил преди да влезем в студиото, ние трябва да си дадем много ясна сметка за нещо, което някак си не искаме да видим слона в стаята. Ако върнем всички информационни емисии от преди 2,5-3 години, ще видим как медиите умишлено избягваха и не споменаваха името Делян Пеевски. Докато от година и половина-две насам, няма информационна емисия, която да не съдържа неговото име и да го официализира. Обаче, дори преди тук да стане лидер на ДПС. Тук да добавя само, че самият той стана изключително публичен и ежедневно дава своите брифинги, както аз ги наричам, по това, което виждаме от Борисов, между другото. В момента журналистите стоят с микрофоните пред залата, излизат лидерите и говорят. Това е така, но аз казвам, че преди той да бъде официално сложен на позицията съпредседател на ДПС, имаш един много интересен и за мен лично, и като журналист, и като политик, много експресен процес, който направи така, че и за медиите, и за обществото, това вече да е приемлива фигура. И на трето и не последно място, аз вчера го казах, това е процес, който за мен е напълно естествен за всяка една политическа партия. Тоест вътре да има лагери, да се случват някакви процеси. Това е политически живот. Но за мен това се случва възможно най-неподходящия момент, защото България в политическа криза, така или иначе. На последните избори малкото хора, които отидоха да гласуват, близо 30%, отредиха на ДПС второ място сред политическите сили в България. И там имаме разпад в момента. В ляво имаме разпад в момента. Имаме фрагментиран парламент. Какво изобщо се случва и въпрос е на кого ще бъде направена услуга с това разцепване на ДПС точно в този момент? Защото да, електората на ДПС без съмнение е много специфичен електорат, но ние не можем да не си помислим, че в тази вода ще отиде в нечия друга мелница. Всички знаем, че изненадата на тези избори беше величие. Само че с това, което величие сами си направиха в рамките на 2 седмици, аз съм изумена тези хора, колко са изобретателни и грамотни сами да си ритат стола и да се самозакопават. Наистина аз не съм убедена какъв резултат, какви малки нови политически фракции ще влязат и какво ще се случи. Да,
Ако първата политическа сила не може да формира кабинет, втората се разцепва, а третата има поголовен спад на избирателите. Ще влезем в възможните сценарии след мъничко. Само искам да затворим темата с Движението за права и свободи и да направим една прогноза аналитична обаче за това какъв ще е следващия ход на Движението за права и свободи с лидер Делян Пеевски, защото той вчера каза 30-те депутати, които подкрепиха кабинета ще бъдат депутати. На ГЕРБ, ще бъдат депутати от групата на ДПС. Другите 14 какво? Ще бъдат ли изключени според вас? Такъв ли ще е хода? Защото ако пък бъдат изключени, ДПС няма да получат втория мандат вече. И ама ДПС и да го получат, не могат да го реализират и това познае цяла България. И това е така. Изключването според мен ще бъде драстична стъпка, която ще отслаби много партията. Едно е да бъде отстранен един човек, двама, трима, но една трета от парламентарната група, а и да не говорим, че това вече ще бъде стъпка към реално разцепление на партията. А не съм сигурен, че който и да било в тази партия, и най-вече хората по върха, каквито са господин Пеевски и господин Доган, искат това. Защото означава те просто да принизят ролята на следващата си партия, на следващите избори и може би въобще за напред в бъдеще. А сега тук нещата зависят от две неща. На първо място, каква е крайната цел на господин Пеевски? Защото според мен този негов ход да се установи като едноличен лидер не е крайната му цел, а стъпка към тази цел. И това, което той говори, нали, непрекъснато му наблягане за евроатлантическата линия на партията и за това, че той защитава тази евроатлантическа линия, може би има нещо общо с тази крайна цел. Мисълта ми е, че може би в един момент, ако действително се разгорещи този конфликт, можем да видим едно разделение в ДПС, декларативно разделение на евроатлантици и на русофили. И друг един момент има тук, който искам да отбележа. Понеже Калина спомена, нали, за това, че винаги в миналото ядрото на партията е оставало едно и също и в крайна сметка никой не е успял да я разцепи драстично. Обаче ние вече не знаем каква партия е ДПС. Защото тя беше една партия през 90-те години, стана съвсем различна партия, която участваше в правителствата на през първото десетилетие на века, правителствата на Сакскобургготски и на Сергей Станишев. И вече една трета партия, която се оформи през последните десетина години. С много активното и не съвсем ясно участие на господин Пеевски. И мисля, че този конфликт ще извади наяве в каква партия точно се е превърнала ДПС през последните десетина години и ще покаже какво е съотношението на силите. Дали господин Пеевски действително е завоювал тези позиции, които има, или това негово положение му е било отдадено. Ако му е било отдадено, то тогава то може съвсем лесно да бъде отнето по същия начин, както се случи и с господин Местан. Защото господин Доган може да е почетен председател, обаче това не е символична титла. Той си има по устав реални правомощия, с които може да въздейства върху партията. Нали, той може да свиква Централния съвет, може да свиква Централното оперативно бюро. Той има Централната контролна комисия. От негова страна. Точно така. Джевдет, има още един председател на партията. Да. Който вчера гласува против кабинета. Така че Ахмед Доган има инструменти за въздействие върху партията. И всичко може ли той да свали господин Пеевски като председател? Тук пак се връщаме на въпроса. Тук пак се връщаме на въпроса за това какво е реалното съотношение вътре в партията, което ние не го знаем. И това вече нали пък се определя от въпроса, който споменах малко по-рано, за това каква партия сега е ДПС. Това са въпроси, които остават с без ясни отговори. Извинявам, ще прекъсна, само че ние не можем да не си признаем очевидното. И то е, че хората на, ако в момента приемем, че в ДПС има два лагера, този на Пески, този на Доган, не си мисля, че някой до вчера очакваше, първо, че това разделение ще бъде толкова публично и на второ място, че хората на Пески ще бъдат значително повече от тези на Доган, защото ако, както Людмил казва, позицията в ДПС на Пески е била дадена, то как така от една дадена позиция в един момент неговия лагер има почти два пъти повече от хората на Ахмед Доган? А възможно ли е, влизате ли в този сюжет, който аз лично слушах сутринта при Виктор Николаев в Здравей България, с различни представители от парламента, и там вече се върти сюжета с някакви заплахи. Един вид са били заплашвани депутати. Възможно ли е по тая линия да се държат?
Ами тя и дамата, която вчера Людмила интервюира... Това е спекулация от моя страна, от гледна точка на това, което чуваме от политиците. Не знаем дали е истина. Да, аз също слушах с интерес този разговор сутринта, но истината е, че ние не можем да знаем със сигурност. Защото това са един човек каза, в кулоарите се говори и така нататък и така нататък. Можем да съдим единствено по очевидните действия, а те са именно, че има наистина много ярко разделение на лагерите. И тук има и друг интересен момент. Ако в един момент всички хора, т.е. всички политически субекти и ГЕРБ казваха, ние няма с ДПС, въпреки че им благодарим за подкрепата, и ПП казаха абсурд с ДПС и така нататък. Тук въпрос е сега, ако приемем, че от вчера нататък ще има две ДПС-та под някаква форма, вече каква ще бъде дрехата е въпрос на време да разберем. С кое от двете ДПС-та няма да може? Или с двете? Финални думи и от теб. Аз искам да се върна към това, с което започнах в началото, че това, което се случва с ДПС, трябва да го гледаме в общия контекст на следизборната ситуация, защото ние виждаме такива деструктивни или в най-малко деградивни процеси във всяка една политическа сила. Има ги и в ППДБ, които загубиха 50% от избирателите си. Има ги и в ГЕРБ СДС, които изгубиха близо една четвърт от избирателите си. БСП е като тиктакаща бомба, буквално. Величие, няма още какво да говорим за това. Не знам дори как да го нарека, но не е точно партия. Има някакъв общ деградиращ процес в партийната система и опасението ми е, че в един момент, ако се стигне до това всичко и всички да рухнат, това ще разчисти терена на първо място за такива странни образования, нали, за които спомена Калина преди малко, и на второ място за някой голям играч, който отдавна очаква точно този момент, в който всичко ще рухне и той ще може да се появи измете като остатъците. И да, и да се появи. И знаем кой е той. По едно изречение наистина. Избори задават ли се? Вече се със сигурност. Те не се задават. Кога септември са първите възможни дати? Аз бих искал все пак да видя какво ще се случи с третия мандат, но изглежда новите избори са най-вероятната възможност. На фона на този разпад аз също не мисля, че има какво да се случи. По-важното е тук вече наистина обществото да си даде сметка готово ли е да продължи да подкрепя този разпад или иска нещо друго да се случи. Понеже ти направи препратка към сутрешния блок на Нова, аз пък там чух тази теза, с която, нали, може би трябва да завършим. Дали пък дори и ГЕРБ не каза, че е време за нов, голям политически играч, който ако трябва да го обере този вод и, нали, след като всички партии до момента не могат да сгубят мандат, да го вземе този мандат, пък да видим какво ще се случва. Просто защото то вече наистина няма на къде. Благодаря ви много за този разговор. Новия политически играч вече така се спряга да дойде от Дондуково 2, от президентството. Един проект на Румен Радев. Въпросът не е дали много кога. Си говорим. Въпросът не е дали от толкова кога. Толкова много време, да. Така че да видим дали това ще се случи пък на есен, ако наистина отидем на предсрочни парламентарни избори. Чух и въпрос, даже много любопитен към Делян Добрев от ГЕРБ. Може ли ГЕРБ да мели с президента и неговия политически проект? Това беше едно много ключово интервю. Да, много интересно беше. И така, уважаеми зрители, отиваме към една реклама и веднага след това ще се върнем към кулоарите на парламента. Борислав Гуцанов очакваме там от БСП.